страждания. Да! Не разбрах? Да! Има проблеми с лука? Да! Ами, мисля, че от тук нататък ви остават една година да организирате един събор. По-добър от този, задължително, защото ще бъде втори и вече ще знаете всичко това, което ние не знаехме, когато го организирахме. Благодаря на Луди Млади! Подаръци! От сърце за Луди Млади и от избора. И момичета и момчета, ще ви помолим да слезете в, на, сцена, на сцената, в публиката, защото... Il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées.
Още ще има, защото има втора част и не сте всичко още видяли. Но с този танц искахме да поздравим всички българи, които са тръгнали от България, танцували Патнето Яки, се тосвали на родителите и живяли са невероятните емоции на абитуриентския бал и са дошли някъде там в чужбина, за да търсят какво? Любов, живот, приятели. Еми намерихме ви! Тук сте приятели и благодарим ви, че ви има! И по какъв друг по-добър начин може да приключи нашето тържество, първата част на нашия събор, най-добрият начин да приключи то е с една песен. Затова ще извикаме Сабин и приятелите от приятели да се качат на сцената. А вие всички сме ви раздали на вас малки. Всички сме раздали малки.